Ето божеството ви, сър. Мерси. Пап. Играчи! Какво става? Има ново място. Абе, вече се преместихме, имаме ново място. А днес ще играя Пес. Да. Що? Защото FIFA ме предаде. Не, защото каза, че няма игра FIFA 16, а FIFA 17 излиза скоро, а не искам да играя демото, искам цялата игра. И като излезе цялата игра на 17-ката, играя 17-ка. Ма сега искам да видя Пес. Обаче, няма да играя нормален матч, а ще играя Become a Legend. Ето това съм аз, Христо Стефан, герой на матча. Играя в Кротоне и съм на трето място в серия А. Айде, to next match, Христо Стефан. А, и съм си пуснал коментатора на италиански, защото съм в италианската лига. Теперанте, горе вода, гай, кива, Верона. Барабеле, да путе. Е пунто понто. Кайде бега, сигурно гон, къде га. Барабеле, да пари, Окареса, Лука Марчени. Барабеле, си гри италиано, да вафло, карадон, да вода, спагети. Е, сега така играем. Аз съм дясно криво, вижте как тичам като нещастник. Подай ме. Искам топката. Пускам топката. Удар. Биве. Подай ме. Гледай какъв е нещастник. Виждам, вече съм умори. Еми, защото съм натрупал доста мачове. Аз съм всеки мач титуляр вече. 98% съм най-добрият играч. Гледах Христо. О, не можах. И коментатора ми казва Иско, защото съм Ицко и... О, открадва топката Христо Стефанов. Е, ребен, да гри Христо Стефанов. Подай му топка. Топка за Стефанов. Трябва да викна лево. Да. А, взими му. Браво, вратар Ю. Пусни ме. Паскам Стефанов. А, фау. Няма ли фал? Сега рейтинга ми е 69. Пасо! Къде бе да ти ходите? Аре бе, не по въздух! По земя! О, пусни ме! Пусни ме и ще ги излъжа. Гледай как ме пусна. Христо Стефанов! Удар! Хлъзнах се. Аре гранде! Фундаментале! Христо Стефанов! Пусни ме! Дали ще имам асистенция? Вкарай ме, щастник! Вкарай ме! Браво е! Ето че Христо Стефанов прави асистенция на Будимир. Ето ме и мене. Ето, изморих се, то не е свършил по времето, аз вече съм на червено. Айде, пусни ме, нещастник! Отново Христо Стефанов, дали ще... Няма да ти я пусна, вече искам аз да вкарам. Ал соле мио, дио бело име, на соле мио. Stai fronte a te, da sole, sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Първото по време свърши. Започва второто. Срещу Киево Верона, помните ли Левски как? Спечели срещу Киево и влезе в групите на Шампионската лига. Не помните, защото сте били на една година тогава. Пусни ме! Нищо не виждам. Аз не виждам на къде тичам. Пусни ми покривото. Дали ще има втора асистенция за Христо? Какъв извеждаш пас му дава? Просто брилянтно пасче за Христо Стефанов. Две асистенции. Пасо! Центриляре! Центриляре в наказателно поле! Центриляре! Подаване към Христале! Христале собале! Пислабаре с левия кракаре! О, Христаре финтираре! О, Христаре финтираре, подаваре! Тук трябва да си гледам постоянно радара, защото не знам къде се намирам. Подаре! Христаре! Удара Христаре! Коляре! Христаре! Браво! Будимир ми върна асистенция. Това е моя колега в атака. А! Подаре! Будимир, подаре на Христаре! Много слаб пасаре! Връщи се, Христо, защита! Изморен е Христо, но се старае да запази и хладнокръвие в дефанзивен и атакуващ план. Толкова иска. Пусни ме, Христаре. Хетрик от асистенции. Не, той ще ми върне. Върни ми. Добре, поне да е асистенция. Еле, кватро стаджоне, вземе му топка! Подай ми. А така. Христо, запечелиш битката. Подай ми. Подай ми пак. Христо бележи втори гол. Страхотен пас на Будимир. Будимир има 2 асистенции, 3 гола. Аз имам 3 асистенции, 2 гола. Това е. Към Меси и Роналдо.
в един отбор са една. 5-0. Фока, тренират. Ювентус минахме. А те са PM Black White. Христо Стефанов на 17 години ме е направил, ма 69 съм. Имам 22 гола в 16 мача. Това е за днес. Ако искате, искате ли? Пес е много добра игра тази година. Напишете отдолу в коментар дали искате да продължа да направя серии на това Become a Legend и да си развивам човечето и да стана най-добрия футболист в света, да спечеля златни топки, златни обувки, златни жени, пари и копон. Напишете отдолу в коментар дали искате. Сега напишете. Пишеш ли? Ама пиши на латиница. Слагай запетайка! Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесало, оставете един палец нагоре. Абонирайте се за канала отдолу. Гледайте предишния клип там и си купете тениски, раници, всякакви други неща. Горе от Sunday Habit. И очила игра 460 долу в описание. Кристиан Танев казва Ташак Турбаш, казвам Тахан Халва. Бах ти го пак. Чао.